Здравейте, потребители на YouTube и на vblog7.com. В този клип ще ви кажа за една яка програма. Тази програма е за тези, които искат да вижте, забележете. Съжалявам, аз нямам кои и ми е разрешен само до 150 мегабайта. Когато искате някакъв по-голям от 200 мегабайта в VBox да качите файл, просто трябва да си свалите една програма, наречена VBox Save Convector. Може да си я намерите в VBox, ето тук, в VBox Blog. Тя е много полезна програмка и нека да започваме с нея. Така, влизаме в VBox 7 Blog. И търсим ето това. И ето VBox Convector. Цъкате, може да си го свалим от тук за Windows или за Linux или за Mac. Аз избирам за Windows. Така, след като го свалите, ще ви се покаже архив zip файл. След това го търсите къде ви се запаметило и цъкате 10 бутон Extract All. Избирате къде, цъкате Extract, изчаквате няколко секунди. Така, и след това цъкате ето на това, цъкате Run, цъкате напред, избирате къде да ви се запомни, цъкате напред, цъкате Yes. Тук може да ви е стандартното име или може да ви е някакво друго. Аз не искам да инсталира папка в менюто на не искам, може да ми потрябва. Цъкам напред. Ако не искате кода да работи плод, това ако ви отметнато го махате и няма да ви се появи икона. Ако искате, цъкате на бутончето и цъкате напред. След това виждате всичко каквото сте сейвали, местоположение D, папка в менюто Start VBox Save Convector и така нататък. Цъкате инсталиране и аз не искам да се стартира, цъкате готово. Така. И ето влизаме. Тук се поставя файл и също изходен файл. Избирате смали размера до 720 или 480 нормално. Ако нямате кул, по-добре е да ви е на 480, а не на 720. Това беше от мен. Благодаря, че ме гледахте. Чао!